Минутите на България сутрин продължават. Таксиметрови шофьори настояват за по-строги наказания за нападения, извършени над тях от клиенти. С настояване за промяна и повече гласност, таксиметровите шофьори организират и протест пред Съдебната палата днес. В студиото при нас вече са Апостол Вълчев, който преди няколко години беше прострелян от двама клиенти. Темата коментираме и с Красимир Цветков от Националния таксиметров синдикат. Добро утро и на двама ви. Добро. Да започнем от там. Какви точно са вашите искания? Проблема със сигурността на колегите по време на работа е остър наш проблем от много години. Конкретният повод за днес, за днешното мероприятие е поредното дело, този път на Върховната съдебна инстанция на колегата Апостол Вълчев. Напомням, че преди 5 години той беше прострелян по време на работа от двама извършители. Последва дълга съдебна сага на няколко инстанции, при която първо бяха намалени присъдите няколко пъти и обвинението беше по странен за нас начин изменено от предумишлен опит за убийство с цел грабеж на сплащане. Да кажем и на колко бяха намалени присъдите? От 16 на 8? Все още нямаме окончателно решение на делото. Очакваме днес това да се случи на Върховен касационен съд. Днес от 9 делото ще бъде разглеждано във Върховния касационен съд, второ наказателно отделение. Надяваме се на истинска справедливост прямо извършителите и на възмездие за колегата. Затова се събираме. Това не е единствения случай на нападнат таксиметров шофьор. Само за последната една година тези случаи, тежки такива случаи, са над 5. Господин Вълчев, защо до този момент няма присъди според вас? Първо, започнахме от... На първа инстанция излязаха присъди. Аз обжалвах и те обжалваха. Присъдите бяха на 6 години и 16 години. На втора инстанция намалиха присъдата от 4, от 6 години на 4,5. Другата си остана 16. Дойдохме до ВКС тук в София. И тук в момента се яви един, тогава се яви един известен софийски адвокат, който безпричинно върна делото на апелативен съд Бургас. И от апелативен съд Бургас вече преквалифицираха делото и доста намалиха присъдите на двамата подсъдими. Добре, кажете какво се случи и как се обяснявате именно тази промяна в решението на съда, това да бъде от умишлено към непредумишлено? Ами оставам на зрителите, те да си помислят как стават промените. Но припомнете ситуацията и случката от преди 5 години. В около 8 часа вечерта бях изпратен от таксиметрова фирма в Ямбол, в близко село до Ямбол, на 10 км, където там бях нападнат от двама престъпника. Те бяха въоръжени с въздушна пушка, преправена в бойна, с газов пистолет, с нож. Стреляли се с забранен патрон, който е с дупка в челото. Този патрон, когато влезе в тялото, той се пръска на много части и до момента в мен има доста проектили. Отивам аз на поръчката, виждам човек, който стои в банкета, в канавката, това става пред селото, където няма никой. На тъмен участък виждам човек, който стои с два сака. Слизам, отварям багажника, слагам саковете в багажника, затварям багажника. Другият човек стои в канавката, въоръжен с пушката. И в момента, в който затварям багажника, започват стрелба. И с газови пистолети, и с пушката. Без причина. Без причина, без предупреждение. След което с сетни сили аз успявам да се измъкна. Този, който... Аз виждам само единия, който е стрелял. Този, който стреля, искаше до последно да ме довърши. Но когато искаш да живееш, няма да се дадеш.
Господин Вълчев, мога ли да ви прочета и на нашите зрители какви са мотивите на съда за тази промяна? Казва се, независимо, че нараняванията са в областта, където се намират жизненно важни органи и системи, то подсъдимите не са целели причиняването на смъртта на пострадалия и умъртвяването му. Пострадалият след прострелването е бил в съзнание и в състояние да стигне до лечебно заведение и така нататък. Това скорено се различава от това, което да, вие разказвате. Да, това, което е след огнестрелната рана, аз имам операция на бял дроб. Този куршум, той минава през белия дроб, пръска се в тялото, пробива диафрагмата, една част засяга сърцето. По някакво чудо съм оцелял, така казват и професорите, които ме оперираха. Някъде във ваши изказвания четох, че сте казали, че има изобщо пълни самопризнания. Има самопризнания от извършителите и в крайна сметка не виждаме присъди, не виждаме някакво решение. Това е държавата. За жалост, това е нашата държава. Съответно и за това сега настоявате, за да има такива по-строги наказания по отношение на нападението. Господин Цветков, още през 2013 година... Не искаме правосъдие, ние не искаме... Как да ви кажа, не искаме адвокатска свинщина в съда да се случва и подмяна на членове от обвинението. Искаме реално правосъдие. Добре, нека да поговорим и как могат да бъдат защитени таксиметровите шофьори, за да не се стига до такива ситуации и казуси. Имаме ли примери от други държави? Как там вашите колеги са защитени? Как могат да, да примери не... имаме. Какви са? Знаете преградите в Америка. Значи, преди всичко, тук говорим за нападение на работното място. Така както държавата сериозно се отнесе примерно към нападението на лекарите от бърза помощ по време на работа, така искаме и ние също сме на работните си места. Да, и как да ви пази държавата? Не. Тук говорим за правосъдието. Значи, случва се нещо в конкретния случай, в много други такива случаи. Към София в момента пътува група от колеги от Враца. По подобен начин. Те бяха нападнати клани в колата, мъж и жена. Господин Цветков, още през 2013 година имаше такъв случай с нападение над ваш колега от Пловдив. Тогава също настоявахте да бъдете защитени, както са учителите, както са лекарите. И нямаме в крайна сметка развитие. Нямаше ли поемане на ангажимент от институциите? Развитие. Нямаме сериозно развитие по темата. Говорили сме многократно. Обсъждали сме възможности за паник бутони, връзка с полиция, но на този етап нямаме решение на проблем. Господин Вълчев, след тази случка продължавате ли да карате такси и какво ще промени, ако днес няма резултат от вашия протест и делото бъде в полза на извършителите? Да, по принцип аз съм силен човек. Бързо се преборих с стреса и с болката. Продължавам да карам такси. Какво би се променило? Вече не знам, смисъл такъв, че след като нямаме закон, след като нямаме сигурността от държавата, аз не знам какво правя в тази държава. Аз не знам защо съм още такъв в тази държава. Имали ли сте, господин Вълчев, други такива подобни случаи след инцидента? Не. Това ми е първия случай и дано да е последния случай. На никой не го пожелавам. На никой не пожелавам да се случват такива неща. Беше като филм на ужаси. Какво конкретно очаквате като мерки да се предприеме сега? Ето, знаем, организирате този протест. Искате и настоявате за по-тежки наказания. Искаме адекватни присъди. Искаме адекватни присъди. Добре, и на финала виждам на вашата тениска, която имате. Карам такси, искам да се прибера жив. Тези ситуации, това, че искате справедливост, води ли до отлив на ваши колеги и липса на таксиметрови шофьори заради трудната среда? Ами нормално е да има... Значи, когато нещо такова се случи на колега, нормално е човек да се изплаши, дори да прекрати да работи това нещо повече. Абсолютно нормално. Господин Вълчев, вие мислили ли сте се да се откажете изобщо, да не бъдете таксиметров шофьор? Да, мислил съм. Мислил съм, но този етап в момента продължавам да практикувам професията. По-нататък вече ще видим.
Добре, предстои да видим какви всъщност действия ще бъдат предприети от държавата и след тези ваши протести. Дали ще има някакви мерки? Да, благодарим ви много за това гостуване.